Здравейте! Сега една малка кратка лекцийка преди самия изпит по C-Sharp. Това ще бъдат някакви структури от данни, които са изключително лесни за ползване и имат някаква конкретна цел, която може да ви свърши работа в някои от задачките. Искам само да кажа за онлайн хората, които гледат това видео, че не е задължително да се знаят тези неща, за да се решат задачките от изпита. Съответно, повечето задачки ще могат да се решат с знанията от всички лекции до сега по C-Sharp 2, плюс евентуално за някоя задача, да кажем последната, защото е шампионска, може да ви се наложи да сърчате в Google и да копирате код, който въобще не разбирате. Не знам, може и това да се падне, давано е преди това и общо взето задачата, която беше миналия изпит и както сега ще видите, се решава с, кажем, 10 реда код, буквално 10 реда код и още 50 реда копирани, които даже не ви интересува и какво правят. Така че много е важно да си прочетете условието и да разберете какво се случва и да си го потърсите в интернет. По структури от данни едната задачка, едно решение съвпадаше тотално с решението на задачата и кой се е бил сетил да поразпише някакви неща и да ги потърси в интернет, се изкарва 100 точки веднага. И това беше задачата за шампиони. Така че имайте го в предвид. Защо има такива задачи, нали, някой ще каже? И това да обясна. Ами защото, често казвам, като програмирате, нали, вече на някаква работа и пишете някакъв application, най-редовно ще ви се налага пишете някакви таскове, които нямате никаква идея как се правят. Ама абсолютно никаква идея. Нали, от гледна точка на това, не че не може да го напишете, ако се сетите как се прави. Просто няма как да ви дойде тази идея на главата без да сте срещали. Почвате да ровите в интернет и по някой път ровите повече в интернет, колкото пишете код. И това е напълно нормално и никой няма да ви изгони, нали, от работа, за това, че сте прекарали цял ден в Google и не сте написали нищо. Просто има и такива дни. Затова е хубаво да свиквате да търсите в Google. Даже има една такава лекция по-натам, която е точно за това, как да търсим ефективно в Google. И някой може да каже, че аз знам как да търся в Google, ами ще се очудите, че всъщност най-вероятно не сте чували половината неща, които могат да се правят в Google. Така, сега това, което искам да ви покажа, са, както, например, вие знаете какво е лист, предполагам, защото е учен. Искам да ви покажа още някоя друга структура от данни и то по-скоро по-елементарните, защото иначе ще стане каша. Листа труден ли ви е за използване? Не, нали така? Въобще не е нещо особено. Повечето структури от данни са направени така, поне в .NET, са направени така, че да се приличат по функционалност. И метода на единия, примерно на листа, ако вземете метода add, т.е. добави, в повечето структури от данни ще има пак добави. Просто трябва да знаете разликата между отделните самите структури. Трябва да знаете разликата между тях. Сега, какво точно искам да ви покажа? Като за начало, чували ли сте какво е речник? А ползвали ли сте го? Всички ли сте го ползвали? Не, нали? А много ли е сложен? Тези дете са го ползвали? Не. Сега ще ви покажа това нещо. Като за начало, нека разцъкаме първо листа набързо, защото ще ви бъде много полезен за задачките, 100%. Листът сте го учили, ще ви влезе в употреба. Листа как се използва? Казвате му лист от нещо си, какъвто си. Зум. Лист от нещо си, какъвто си искате. Тип. Примерно лист от string. Да кажем, кръщавате си го по някакъв начин. Words равно на new list от string. Това нещо ви прави готов лист. Какво е листа? Лист е структура от данни, която може да, като един истински лист, да добавяте някакви неща в него и като добавите нещо, то се залепва на края на другите. Представете си го, да кажем нещо като опашка от хора, всеки, който се появи, застава накрая и се долепва до другите. Листа, хубавото му е, че може да го хванете и да вземете нещо по индекс. Тоест, дай ми третия, дай ми петия, дай ми десетия, дай ми стотния. Можете да му кажете, дай ми всичките, които са, колко е бройката на всичките, с точка count и това ще ви върне, нали, някакво число и ще ви каже, аз тук имам 50 неща. Общо взето листа няма никаква разлика с най-обикновения масив и като бързина и като всичко останало. Освен, че масива е ограничен и вие го ограничавате поначало с някакви си стойности. Казвате му, аз искам тук имам 16 елемента,
А в листа, какво правите? Просто създавате лист и може да добавяте, нали, на теория не безкрайно, на практика безкрайно брой елементи. Докато не ви свърши паметта. Как се прави това нещо? Цъкате му words.add и вече може да му добавяте някакъв си стринг. Добавяте му стринга и вече в този лист има стринг. После пак може да му добавите add и да му добавите нещо друго. Отново се добавя стринг, се залепя до предишния. Това нещо, какво може да направите? Ако цъкнете и така, може да разгледате всички методи, които съществуват вътре. И това е адекватно за всяка една структура от данни. Абсолютно всяка една структура от данни се инициализира по този начин. Някъде има два типа, някъде един. Но като му цъкнете точката, може да видите какви неща прави. Примерно clear, най-вероятно, още повече като прочетете отстрани документацията, която се появява, ще разберете, че това нещо зачиства всичко живо. И сега, какво му е важното на листа да се запомни, че няма никаква разлика при обработката на масив и обработката на лист. Защото отзад най-вероятно е имплементиран с масив. Един лист може да се имплементира с масив и още някакви структури от данни. Мисля, че в .NET са го направили с масив. Какво му е лошото? Ако искате да изтриете нещо, да му кажете remove, това нещо е бавно, защото маха го този елемент и всички останали ги копира един ред напред. Което е бавно, защото ако имате много елементи и изтриете първия, всичките останали ще трябва да се местят един по един. И това, ако го правите примерно в for цикъл и махате много на брой елемента, това е бавно. Запомнете го, просто че при листа тази операция е много бавна. Remove add, каква е разликата? Ами, че едното му подавате самия елемент, примерно, при remove казвате му remove Гошо, и то търси първото срещнато Гошо и го маха. Като пак казвам, това е бавно. Другия вариант, по който може да махате нещо е remove add, което му давате просто индекс. Казвате, махни ми нулеви елемент или махни ми първия. И двете са еднакво бавни, правят едно и също. Сега, какво да ви покажа? Ще ви покажа едно друго нещо, което е много, много готино, защото работи изключително бързо. При него няма операция, която да е бавна, защото при листа, ако ремувнете нещо в средата, всичките останали се форичват с някакъв цикъл и се прави някаква операция върху тях. При така наречения хеш сет, или на български, представете си го множество, при него всичко се случва бързо. Добавянето е бързо, триенето е бързо, въобще всичко ви е бързо. Защо не се използва вместо лист, да кажем? Ами защото няма индексатор. Как се прави хеш сета? Да кажем, ако искаме отново един хеш сет, пишем хеш сет. Може да го запомните, нали? Е някакво си множество. Хеш сет от string и да кажем quick words. Равно на new hash set от string. Това нещо какво прави? Като му цъкнете, му видите методите, ще видите, че има една идея малко по-малко методи. Нали? Така е имплементирано. Но отново имате add. Нали? И добавяте пешо. Нали? Имате clear. Общо взето почти същите методи, поне със същото наименование. Имате remove. Имате remove add, мисля, че нямате тук, поради проста причина, че нямате индексатор. Ето това нещо не е валидно. Това нещо просто не работи и няма как да ви извади нулевия, първи и така нататък елемент. Защо се получава това? Ами защото хеш сета не ги подрежда по някакъв определен ред нещата, поне не е определен ред, който можете лесно да установите, ами си прави някакви магии, така че вие лесно да достъпвате всеки един елемент и да правите всякакви операции с него бързо. Другото нещо, което е много важно. Хеш сета, множеството, съдържа само уникални елементи. Аз ако му добавям, да кажем, имам някакъв хеш сет от int, ето така, и му добавям едно, и му добавям много пъти на брой едно, това нещо не го интересува и вътре ще остане само една единица. Така работи. Уникално. Само уникалните елементи ги взима в предвид. Ето, ако му направим quickwords.count, ще ни излезе едно. Нищо, че аз съм добавил 4 елемента. Тъй, че това за какво може да ви е полезно? Може да ви е полезно, ако търсите някакви уникални неща, примерно, намерете всички уникални думи в някакъв си текст.
какво правите? Минавате всички думи, ги бутате в един хеш сет, всичките уникални думи, какво ще стане с тях? Като се преповторят, той няма да ги запише и накрая само ще му направите един for each и хеш сета ще ви листа всички уникални думи. Това с лист трябва да си играете, да проверявате има ли е тази дума, няма ли и така нататък. Тъй, че това му е много полезно нещо. Кое още трябва да се има в предвид при хеш сета? Че нямате индексатор. Реално вие нямате индексатор, нали? Не може да му кажете quick words от 5 или от 3. Тук го стартирате това нещо, ще ви гръмне и ще ви каже, че не може да ви apply на индексатор. Окей, няма значение това, но имате for each. Тоест, все пак може да обходите всички елементи вътре, защото за какво ви е иначе, ако може да слагате нещо и не може да го достъпвате по никакъв начин. Имате for each. Може да обиколите всички елементи, които се намират в този хеш сет. И аз ако му дам quick words и да кажем number, защото вкарвам числа, мога да му направя console write line number и това нещо, като го отпечата, ще ми отпечата единицата. Сега, ако му добавя нещо друго, quick words.add, да кажем 5, после quick words.add 6, така нататък. Ако му добавя петицата още веднъж, тя съответно няма да се добави, ще имаме 1, 5 и 6 и 3 елемента общо. Виждате, че най-вероятно е полезен. Хубавото му е, че ако искате да изтриете нещо, пак повтарям, е много бързо. Веднага го трие, не мести нищо. Просто трябва обаче да му подадете quickwords.remove и да му подадете примерно петицата. Или там каквото искате да махнете, трябва да му го подадете точно по стойност. Ако искате да махнете студент от някаква колекция, подавате съответния студент. Не мога да му кажете, махни ми петия студент. И мисля, че хеш сет общо взето е това. Няма нещо, кой знае какво особено при него повече. Важното, което може да се запомни, че всичко е бързо при него. Т.е. ако ви трябва да махате някакви неща, ползвайте хеш сет. Ако ви трябват уникални елементи, по някакъв начин видите в задачата unique, може би хеш сета ще ви свърши добра работа, без да ги правите ръчно тези неща, проверявате за уникалност. Да? Когато се върти през цикъла, напред ги изкака, има някакъв ред. Той си има отзад. По същата магия, по която ти записва данните, не е по входа. Може и да не ти се падне по входа, особено ако добавяш нещо малко по-сложно от 1, 5 и 6. 1, 5 и 6 лесно се сравнява едно с друго и то лесно си прави някакви магии. Това ще се учи в детайли как работи и какво прави, нали? И вие ще имплементирате и това нещо, хеш сет, по време на структури от данни. За сега няма смисъл да дълбаем, просто ви казвам как се използва. По същия начин, както не знаете листа как е имплементиран, но може да го ползвате, така и този хеш сет ще ви влезе в употреба. Друго от хеш сета, само да погледна интересно дали има. Set equals to string. Има някакви интересни неща, но на този етап не мисля. Каунта си го знаете. Clear add contains. По-може да му кажете, този хеш сет съдържа ли тази петиция и това ще ви върне true и false. Което пак е полезно в някакви алгоритми. Сега, да го оставим хеш сета на страна, имате друго нещо. Имате sorted set. Sorted set. Това нещо може да си гарантирате вече, че като добавяте каквото идея, то ви ги сортира. Sorted set от пак някакъв си тип данни. Да кажем, отново ще използвам интове. Тук може да използвате всичко. Мисля, че всичко, което може да се сравнява, поне ако не се лъжа, не е описано, но ако не може да се сравнява, не знам то как ще си ги сравнява, какви магии ще прави, но това му е полезното, че каквото добавяте, в какъвто и ред да ги добавяте нещата, то ги добавя сортирани и ги добавя достатъчно бързо сортирани, че да не направи впечатление на никого. В смисъл такъв, че ако вие добавяте това нещо в лист и после го сортирате ръчно, гарантирам ви, ще е в порядъци по-бавно, отколкото sorted set. Защото sorted set отзад доста дебели неща се случват, поне за вашите знания. Наистина са доста дебели и е много полезно. Какво можем да направим при него? Sorted set от int, да му кажем sorted numbers равно на new sorted set от int. Всичко се инициализира по един и същи начин. Давате му типа, името, new, типа нали, на структурата и от какво искате да съдържа вътре в нея. И сега, каква му идеята на този sorted set? Че аз мога да му добавям .add, примерно 5,
След това sortedNumber.add, примерно 1 или 2, нещо по-малко. После sortedNumber.add 8 и да кажем, че ще му добавя нещо между 5 и 8. sortedNumber.add, кажем 4. Ей така. Отново, ако добавите нещо повече от веднъж, това е сет, това е множество, отчита го само веднъж. Прибира само уникалните елементи. Можем сега да го форичнем, съответно, и да му кажем за всеки number в sorted number, това трябва да е с S, и ако му кажа console write number, това нещо като го стартирам, ще ми ги подреди. Сега, понеже отгоре ми се листват някакви неща и ми се принтират и пречи, да ги принтирам само тези, подредени са 2, 4, 5, 8 и ви гарантирам това е бързо. По-бързо, отколкото да си направите един лист и да си добавяте така add 5, 2, 8, 4 и после му цъкнете точка sort. Sorted set точно за това е измислен, да добавяте уникални елементи, те да се сортират by default, директно и веднага. Тези неща могат да ви влезат в употреба. Има ли индексатор? Няма индексатор. Това му е цената на бързината, защото... Значи, знаеш какво прави накратко? Как ги запазват тия неща? На базата на стойността, да кажем в случая е 5, нали? Обаче ако е нещо по-сложно, да кажем някакъв си студент с име, години и така нататък, опитва се да генерира уникален ключ по някакъв начин, по някаква формула. Хеш функция се казва и този уникален ключ го запазва някъде. И ти реално като му кажеш я ми дай Пешо, той генерира този ключ и търси по този ключ нещо. Генерацията на ключа е една сметка и директно я взима. Докато иначе в листа какво се получава, ти ако му кажеш дай ми Пешо и то почва да търси едно по едно. Това равно ли е Пешо, това равно ли е Пешо, това равно ли е Пешо. И поради тази причина ти няма как да знаеш твоите стойности с каква функция отзад се генерира до нещо уникално. И то, примерно, може да хване тази осмица и да генерира до 8359. Но всеки път, спрямо тази функция, то ще си знае, че тази осмица е равна на 8359 и вие като му подавате осмицата, то просто си я вади директно. Спрямо генерирания ключ. Естествено, за съжаление, няма такава хеш функция, която да докарва уникалност на каквото му подадете. По някакъв път има конфликти. За сега ще се абстрахираме от тези неща. Но приемете го, че е магия на този етап, защото може да навлеза малко в по-детайлни подробности, които са ви излишни, особено преди изпита. Но ако го знаете като структура, може определено да ви влезне в някакъв плюс може да ви влезне. Дето се казва, ако ви имате някъде нещо за сортиране на уникални неща, веднага. Такива задачки бол. Не ви казвам, че ще се паднат, но има много неща, които това директно ви спасява от някакви си алгоритми да пишете и задължително ще е по-бързо от каквото ви измислите. Нали? Хората не случайно са го добавили в целия фреймворк. Сега, sorted set-а, какво ще има? Sorted numbers, да видим нещо по-интересно. Contains има. Общо взето има същото като горното с две малки екстри. Има minimax. Вие като добавите нещо, веднага може да изкарате максималния елемент в тази колекция и минималния съответно. Ако му кажете console write line sorted numbers .max, какво става? Ще ви изкара максималното тази осмица тук. Това нещо. Ако му кажете console write line min, съответно ще ви извади двойката. И това бачки за стрингове, бачка за всичко, каквото му подадете, което може да се сравнява. Съответно и по-сложни обекти работят, просто трябва да му кажете как да ги сравнява. Например, студентите, сравняваме ги по оценка и то ще ви ги сортира автоматично по оценка. Друго какво мога да ви покажа? Sorted set, hash set, list. Има и още нещо, обаче не мисля, че е имплементирано в .NET. Включва допълнителни библиотеки, нарича се торба. И разликата между торбата и сета е абсолютно никаква с тази. Просто сета пази уникалните, а другите пази и повторението. Тоест,
Турбата ще ви добави тук 4 единици, 2 петици и така нататък, но за съжаление от Microsoft няма бек, поне аз не съм виждал готов бек. .NET Back Collection, да видим дали има такова нещо. Hashset от C, Hashset, Concurrent Back, това е за други работи. Няма. Приемете, че не знаете какво е турба. Мога да ви покажа още едно нещо, което ще го разделим на две. Това е Dictionary-то. Dictionary-то е общо взето една купчина, съвкупност от ключ, стойност, двойки. Или с други думи, вие примерно си създавате едно Dictionary, цъкате му е това човката и той ви казва, аз искам да ми кажеш какъв е типа на ключа. И вие може да му кажете, бе искам string. След това с запетайка му казвате какъв е типа на стойността. И му казвате да кажем, искам тук да са пак стрингова, за да е по-лесно, после ще го променим. И сега казвам му, кажем да е Dictionary, равно на New Dictionary, то се сеща, само му добавям скобите и е готово. Каква му е идеята на Dictionary-то? Знаете, че масива, примерно, има индексация и тази индексация винаги е числа, което не винаги е полезно в някои конкретни случаи. Там имате от 0 до колкото му дадете. При Dictionary-то вие имате същото нещо, само че му казвате самата индексация какво да представлява. И му го подавате по някакви ключове. Примерно казвате му dictionary.add и му казвате дай ми за ключа Пешо да има стойност 550. Примерно някакъв резултат, някакъв изпит. И сега, вие какво може да направите? Може да кажете, я ми извади, ще го направя по-бавния начин, я ми извади да кажем Peshos result е равно на dict от Peshо. Така. По същия начин като масива, но просто вие указвате каква да бъде индексацията. Вие му казвате какъв ключ искате да ползваме. И в момента в този речник се съдържа само един ключ. Не е като в масива имате от 0 до примерно 100 000. Тук се съдържа само Peshо. И ако му кажете console write line Peshos result, го стартирате и то ще ви изкара 550. Защото това се намира тук по този ключ, Peshо. Ако му кажете съответно я ми дай Гошо, директно си просите exception, защото Гошо го няма. Има два варианта, по които може да добавите нещо. Единият вариант е с add, което е стандартния за всички колекции. Другия вариант е, че директно може да кажете dict от Pesho. Естествено, казали сте, че ключовете искате да са стрингове. Значи трябва да му подадете string. Е равно на Гошо. Това също работи. Като масив, само че вие си имате custom ключ. Това е положението. Друга разлика, особено, често казано, с другите структури от данни, мисля, че няма. Има, сега някакви методи, като clear, които са стандартни. Имате remove. За да ремувнете нещо, трябва да му подадете кой ключ искате да махнете. Му казвате, махни ми това, дето пазиш за Peshо. Няма проблем. Имате, какво още имате? Може да му кажете, я ми върни всичките ключове, които се съдържат вътре. В случая, в момента аз съм добавил Pesho, добавил съм и Гошо. Така. И това ще ви върне, ако не се лъжа, лист беше лист от string равно на dict.keys. Нещо не ми хареса. Лист от string, нямаш име. Keys in dict. Какво ви връща? Key collection. Ако му добавите някакви екстри, може да му дадете to list, но за сега не ви е... Да, с линк ще стане, но няма да го споменаваме, защото е извън обсега на това, което искам да покажа. Много ще започнем да дълбаем. Имаме .count, което ще ни даде всичките записи в този Dictionary. Какво още имаме? Имате дали се съдържа някакъв ключ, което значи казвате му дали се съдържа Гошо. И то ще ви каже, такъв ключ имам, такъв ключ нямам. Или с други думи, ако искате да записате някакви уникални стойности,
какво може да направите? Проверявате дали тази стойност вече сте записали. За какво може да ви е полезно едно такова нещо? Аз мога веднага да ви кажа много класическа задача, която може да почнете да си циклите сами с някакви си for цикли и така нататък, алгоритъми. Какво може да направите? Примерно имате текст и ви питат всяка буква колко пъти се повтаря. Както преди малко търсихме уникалните, в случая трябва да намерим колко пъти се повтаря. Най-лесният вариант създавате си едно dictionary, цъкате му, че искате като ключ да пазите буквата, а тук ще добавяте стойностите при всяко срещане на конкретната буква. Тоест, примерно като срещнете буквата А, вие какво ще направите? If dict.contains dict.contains key и му казвате съдържаш ли буквата А и то ако ви каже да, вие му казвате dict от А плюс равно на 1. И какво ще стане? В случая, просто ще ви добави още една стойност за тази буква. Това значи вие всеки път, когато срещнете буквата А, ще добавите една стойност. Ако не се съдържа, какво може да направите? Може да кажете dict от А е равно на 1. Защо на 1? Защото това е първият път, в който сте срещнали и директно го отброявате. И това е един for цикъл в целия стринг, като го изциклите, всяка една буквичка, като я видите, просто правите следното нещо. Това нещо може да тръгне. И ще ви спести супер много обхождания и бавни неща. Искам да кажа, че достъпването по ключ е достатъчно бързо, че да не ви притеснява. Бързо е. Бавно е. Кое е бавно? Ако му кажете, искам да ми изкараш contains value. Защото то тогава цикли всичките вътре и ви казва, аз съдържам ли стойност 5 или не съдържам стойност 5. Сега, съответно, тук ако е int, тук трябва да е int. Друго, каквото може да се покаже за dictionary. Разбрахте ли ги тия три неща, да ви ги показвам? Сложно ли е много? Това е абсолютно също като масив. Тази разлика, че вие му казвате какво искате да ви бъде като ключ. Вие като ключ може да сложите всичко. Тук не е задължително да е string, може да му сложите int и да си направите абсолютно също като подобно на масив. Казвате dictionary от 5 е равно на Гошо. С тази разлика, че ако достъпите dictionary от 4, ще ви кажа, аз такъв ключ не знам. Защото просто не е добавен преди това. Докато ако имате масив от 100 елемента, той ще ви каже, ще ви върне дефолтната стойност на четвъртия елемент. Това е dictionary-то. Все в нещо може да ви влезат в употреба, аз съм сигурен. Защото тези неща, тия dictionary хеш сетове, общо взето върват от уста на уста. Някой го намерил, видял колко е полезно. Обаче казал го я някъде във форума, я нещо такова. А това нещо се учи чак на 9-я месец, да кажем, пак не е нещо сложно. Нали? В смисъл, не е нещо, кой знае колко трудно, затова мисля, че в момента е достатъчно добро ниво сте, че да го видите. И още нещо, коя колекция, дали не забравям някоя. Имаме Sorted Dictionary, имате и Sorted List, което ви е същото като това. Нали? Само, че се сортира само, но то е бавно. Имате индексатор там, но е бавно. Дали ще използвате стандартния лист, ще си го сортирате сами, или ще използвате ония, няма голяма разлика. Sorted Dictionary какво прави? Общо взето абсолютно същото като това отгоре. С тази разлика, че ви сортира ключовете. Тоест, вие ако му добавите, например, string от string, равно sorted dict, равно на new sorted dictionary от string. Това нещо какво ще направи? Всичките ключове, които ми добавяте, автоматично ще ги сортира. Тоест, после може да направите един for each и те ще ви излезнат сортирани. Как се прави това нещо? Да кажем, че sorted dict от Гошо е равно на 550. Sorted dict от ABV
за да е по-рано, е равно на 600 и sorted dict от AAA е равно на 1000. Сега вие какво може да направите? Това нещо ви пази ключовете сортирани, т.е. може да извадите тези стойности сортирани спрямо ключовете. Нали? Малко по-такъв специфичен сценарий, но пишете един for each и му казвате sorted dict, да видим дали ще тръгне така. Sorted dict, кажем, то какво е? Name. Няма значение какво е. В момента ме притеснява, че това name няма да ви връща стойността. Ще ви връща нещо друго. Мога го стартираме да видим. Като си оправим бакиите. Така. Това не може да го прави. ABC, Гошо. Вижте, че ви връща. Връща ви ги, сортирани са, но ви ги връща по някакъв малко странен начин. Мисъл, изрежда ви, нали, квадратна скобичка, ключа, запетайка, стойността му и така нататък. Това нещо можете да го направите ето по този начин. Му дадете да for-each по вашите ключове и в случая му кажете string value равно на sorted dictionary, всъщност sorted dict от name и му изкарате value. Защото в случая ви for-each киловете, ключовете ви for-each и ви слага всеки ключ тук. И ви може да го извадите чрез индексатора и да го изпринтирате. И това нещо вече ви принтира само ключовете. Мисля, че достатъчно ви напълних главата с допълнителни екстри. Това са най-често използваните, които може да ви се наложат тук в академията, поне до курс от структури от данни. Все някъде ще ви влезе в употреба, все някоя задачка може да се реши елементарно с това нещо. Отново да повторя и да подкарваме задачките. Хубавото е, че първите две сме ги решили, има видеа вече за тях, така че не сме изгубили много време с това малко интро. Пак казвам, листа, плюсовете има индексатор. Прилича на масив, с тази разлика, че мога да добавяте неограничено спрямо паметта количество елементи. Това му е единствената разлика. Всичко при него е бавно, освен достъпване по индекс, не е бавно, защото директно го взима от паметта. Но триенето е изключително бавно. Това мога да ви го гарантирам. След това имате хешсет, който при него абсолютно всичко е бързо. Прекалено бързо даже. Няма усетите колко бързо може да добавите 1 милион елемента примерно вътре. Той също работи с всякакви типове от данни. Какво е при него хубавото? Пази уникални елементи. Добавяте единица 100 пъти, ще я запази само веднъж. Тоест при задачи с намерете всичко уникално в не знам си какво, върши перфектна работа. Другото, което е триенето и питането за каквито и да е работи. Contains е бързо, remove е бързо. При листа words.contains това е бавно. Защото какво прави отзад? For-each ги проверя едно по едно. Нека го напиша, защото това демо ще го кача. Slow, quick, unique elements. Така, всичко му е бързо при него, нямате индексатор. No индексатор. Не знам дали така се пише, не ме играе. Slow has индексатор. Така. Другото, което е sorted set, същото като горното. Same as hash set, but sorts automatically. Така. Сортира ви, при всяко добавяне ви ги сортира и ви ги пази и не е бавно. В смисъл, въобще не е бавно, нали, защото човек ще си помисли, че ако му добавите 100 000 елемента и вие нормалния сорт ще обикаля по някакъв начин да добавя, и това не е бавно. Няма да прави така, не прави по този начин, не обикаля нищо вътре, директно си ги добавя където му е мястото. Как става магията в курса по структури от данни. След това имате Dictionary, което ви е Collection of Key Value Pairs. Нищо повече, няма нищо кой знае какво
интересно при дикшнарите, освен че имате кастъм индексатори. Indexators, които са просто, може да му подавате каквото искате като индексатор. Като масив, но малко по-къстъм. И другото нещо, не може да съдържате един ключ повече от веднъж, нали? Логично е, защото не може 5 да има две стойности, като му цъкнете извадим стойността при 5, то няма да знае коя ви да даде. Тоест, ако се опитате dict.add да му добавите така 5 и да му добавите някаква си стойност, нещо си, това нещо би трябвало да гръмне и да ви каже, тук аз петицата имам. Ето това стана и exception е културен, item с такъв key вече е добавен. Тъй, че може да се сетите защо ви гърми. Като, съответно, ако искате да го оверрайднете, ще му кажете ето така. Я направо ми го смени. И това няма да гръмне, просто ще ви замени стойността. Така, custom indexators, keys are unique. Sorted dictionary, същото нещо, с тази разлика, че same as dictionary, but sorted by key. И това е достатъчно бързо, не трябва да ви притеснява, и двете. Всичките структури от данни, щом ги има, значи нещо правят смислено. Мисля, че това има ли някакви въпрочета или да почнем да се мъчим с вече гадните задачи от изпита? Според вас това полезно ли е да ви го изтропах в момента? Кажете нещо. Така, супер. Добре. Да го запазим за поколенията.